култивачи. Да, аз ще го нося. Него няма, сакам да крием камерата, максимално. Добър ден. Добър ден. Вие сте от Бугария или? Да. Да ни кажете денеска защо влегувате овде во Македонија? Ще пазар. за болекар. Како? За болекар че. Не ме интересува там за какво се деш. Маграм не ме интересува. И аз съм тръгнал по работа. Виж за тази глупост ще фана на това време на дойш. Понимаеш? Не ме интересува тия работи. Да. Има засилени безбедностни мерки на граница. Делчево се надам да няма проблеми. А кај Да вас? няма директор. Кај вас на При вашата нас страна? няма никой, жива душа няма при нас. Често доаѓате во Няма Делчево? кера, кола. А? Често идете за Делчево или? Да, често. Од каде сте? Од Благоевград? Да, Болград. Аз съм тира, че пътувам президент за Македония. Карам ви газ. Така няма проблем. Фала ви многу.